Здравейте, приятели на Родопската кухня! Днес ще ви приготвя торта медовник. Една руска торта, която е много лесно за приготвяне. Сега да започнем с подготовката на тази торта. Първо съм приготвила 100 грама масло, 3 супени лъжички мед ще използвам и сода. Сега взимам един тиган малък, добавям 100 грама масло и изчаквам да се разтопи. След като се разтопи почти маслото, добавям 3 супени лъжички мед. И още една лъжичка. И сега продължавам да бъркам. Сега вече ще сложа и сода, бикарбонат с кафената лъжичка. Една, две стопени лъжички. Започва да се образува пяната и бъркате постоянно. Може с тел, може без тел. Сега изключвам печката, оставям да изтине. Още 2-3 минутки бъркам с шпатулата и съм готова. Първо изсипвам яйцата, после добавям една чашка захар и разбивам. Сега ще добавя и брашно. Приготвям с чашката, която винаги използвам. Чашките, които използвам, са от 200 мл. Значи сместа, която приготвих в началото, трябва да ви е изтинала, за да добавите към яйцата. Но първо ще сложа една чашка брашно. Приготвям втората чашка. Изсипвам втората чашка. Приготвям и третата. През това време тази смес, която приготвих, слагам малко по малко и бъркам с миксера. Изсипвам цялата. Достатъчно е толкова с миксера. Сега с шпатулата започвам с трета чашка, добавям. Приготвям четвърта чашка брашно. Продължавам с пета чашка. След като приключа петата чашка, сега започвам вече да я меся.
Можете и да продължите върху масата да месите, ако ще ви е по-лесно. Вече добавям бавно и преценявам колко брашно е необходимо. Вече почвам да се затруднявам в тази купа и сипвам върху масата. Едно съвсем мъничко парченце остана. Ще ги отчупя на всички по мъничко. По този начин. Значи стават по 92 грама се получава и притеглих ги. Всяко парче е 91 грама. Добавям още мъничко и се получава 92. Оставям да почине половин час, като покрия с кухненска кърпа. И сега започвам с кремчето, за да мога да ви покажа. Измервам една чашка и половина захар. Добавям 4 супени лъжички нишесте. Може и брашно. Два броя яйце. Разбърквам. Сега започвам да добавям прясното мляко с чашката, която използвах по малко и разбърквам с телта. Изсипвам цялата чашка. Сега приготвям втората чашка прясно мляко. Когато прясното мляко е домашно, образува каймак, можете да видите върху кремчето, което приготвям. Добавих втора чашка, сега приготвям и трета. Можете и да добавите и четвърта чашка, ако не искате да бъде много гъста самия крем. Включвам печката. След като се сгъсти кремчето, изсипвате в една купа и покрийте с стреч фолио отгоре. Оставете да изстине кремчето. Сега започвам да източвам една по една. И след като съм я източила, сега може да я нагънете по този начин. И взимам тавата, слагам и след това по този начин включих фурната на 180 градуса. Достатъчно 2-3 минутки да се наглежда. Не е нужно по-дълго време да поседи в фурната. И с една вилица правите дупки и съм готова. Може и върху хартия за печене да източите.
След като се изпече, взимате ринга, поставяте върху блата, който сте изпекли. Ето аз как поставям. И натискам, за да може да се изрежи на 22 см. Регулирах ринга и тези частички отстрани премахвам. Сега тези парченца слагам върху хартия за печене или слагам в формата да се изпечат още малко, за да мога после да ги направя на трохички. Ще ги смилам. Слагам в чопъра. Отгоре стреч фолиото премахвам и с шпатулата като погледна, получава се като едно желе. Сега какво правя? След като кремчето е като желе, изчаках да изстине, взимам пасатора и пасирам. И съм готова. Сега настъпи момента да сглобя тортата. Взимам си една поставка. Сега блатовете, които приготвих. Кремчето в дясната страна, блатовете отстрани. Имам една лъжичка. Слагам точно в средата, съвсем малко от кремчето. Взимам блата и поставям по този начин, за да може да се залепи. След това ще поставя и ринга след малко. По 3 супени лъжички от кремчето е достатъчно. Взимам втория блат. Само че, за да не се изцапа, тук хартията трябваше да поставя хартия за печене по този начин. Готово. Когато има ринг, по-лесно е да се завърти и блатовете тъкмо не се клатят наляво-надясно, не мърдат. Сега от тези трохички ще поръсна отгоре. По този начин ще изчакам малко да се стегне. След това вече ще започна с краищата на тортата. След като изчаках, сега с едно ножче лекичко, там където е залепено, прекарвате, за да може да се отлепи. И от трохичките, като взема, започвам вече да пръскам. Вече тези хартийки, които ги залепих, пъхнах ги вътрешната страна, отстранявам и лекичко и от тук премахвам и съм готова. Сега ще си поставя тортата и ще изчакам още малко, за да мога да я изрежа.
Сега ще изрежа и едно парченце. Това е от мен, приятели. Бъдете живи и здрави и до следващия път. Не забравяйте да си оставите вашите коментари и лайкове под видеоклипа ми. Обичам ви всички, останете в моя канал.